Ma, to snima. Da se čuje red. Dobro. Moj taljerek gledam zor, daj da vidim vika majstora kad svira. Ja spuskam ključice, ne, da vidim, ja sam kaj da tako. Ova, aš ti je pratio koju kontu? Ама не, тоа не стате, вас когато се натирашам... Куши и пробваш. Да. Пак и такова. Служих тапите на центъра, отгоре калпака, да не се виждат тия тапи. Защото един път на кръстовище, на едно кръстовище, много народ мина. Там много пари дадат в плен на дома на книга. И аз слагам тапите, те идват отстрани, ма заглеждат, аз такова, сега прекъсвам мелодията, това ми ставате. Бам шапката отгоре, тапите и се чува това, отвътре се чува клапа на крана дом. Кавала в тебе ли? Аз не взимах дървен кавал. Имам едни пластмасови, де трябва да ги жула, ги шкура, че дичурлига там и такива начинаещи искат такива пластмасови кавали. И аз ги правя и с едни книжки за начално, колкото стартират. И те поручват се, тук се обади някой. И аз направя да имам там се обади. По 50 лева с книжката, нищо не. И викам, някой ма няма ли да го бладисаш, тази сила тръба, такова. Викам, не бе човек за 50 лева, нищо не мога да правя повече. Опитах се Кръстю Димов, взимах от него и никавали. Пластмасо. Трябваше ми пластмасо. Викам честно, така взем го за мерките направо. Аз имам няколко дървени кавали, взем си мерките от тях и правя. Ама викам, добре, как го бъде свършна? Той вика автобладжийска работа. Грунт на тази пластмаса. Боята после в камера и 5 слоя лак. И то такъв твърд лак. И вика, не мога бъде си ще те къде е. Пробвах си, ни спрея, бе, такова нищо не става. Аз само